и за Фейсбука как да ме намерят, така че да, това е името. Хора. Ти играм един път на тая. Колко? Не гледам. Човек кофе 30 минути. ОМГ. Не, това съм кенгуру няко. Вчера го спечелях. Ти какво е? О, май. Ти са моите кръча от първото да ви покажа. Искам да имаме този човек. Един път имах прасета. Вие го знаете. Пикачу. Той човека. Той като ходи яка бомбон. Това нещо. Той нещо не знам какво е. Това е тамото на игра от тази игра. Това е жираф. Това е котка през 1000-та година, която са би. 1000-та и нещо година. Той так. Това може нещо. Да, ето го кенгуру. Това е. Той някак. И нещо пати жълто. Кончук отпуска дъга от дупто. Смешна игра. Да, и това са... Имам 17. Това те са 106. Това ще бъде клипа, така че чао от мен.